Здравейте всички хора от VBOX и YouTube, аз съм Kimi29 и тук до мен е Слад, буквално е тук до мен. Не си говорим по скайпа и сега ще играем Don't Starve. Ще се редуваме на ден. То е един ден, аз съм един ден. Защо нямам? Аре, говори, бе! Така, и сега тук ще съберем малко кремък. Да, това там е пчела. Ще изядат. Да, ще ме изядат. Така, надявам се да помогна на хората, които не знаят как да играят тази игра. Ето. Така. Значи един ден, един клип. Надявам се да оцелем много. Така, натлепихме едно дърво. И виждам моркови тук. Трябва да намерим място, където няма да бръмчат толкова тези пчели. И... Заложи капана. Не, на мястото, където ще живеем, ще заложи капана. Не бе, фъгли да фанеш зайка. Аха, да. Там има още един. Чакай малко. Така. Добре, и сега, ако някой не знае това, ще ви покажем, не да ядем. Ще покажем ето така. Това значи бъни. Фъни бъни. Стой така. Добре. Шац. Добре, ето така. Ето тук има още един. Къде? Морков? Да. Добре, ето тук също има. Супер. Гледай за цветя и ми казвай. Има тук гъба. Тази гъба беше от Ром. Май. Не помня. Гледай колко цветя. Бегай! Няма, спокойно. Те са добри пчели, ако не ги атакуваш, няма да го направят. Още един тук долу. Да, бе, да го чакай. Ако убиеш пчела, какво става? Излизат другите усите и почват да ме горят да отдъпят. Да, бе. Така, и сега зацепили сме дърва, да. О, Ще съберем малко трева. залагай малко капан. Хело. Да, бе. Трябва да изчакате плачката си да почне да яде. Така. Мангал. Добре. Още малко трева не трябва. Ведно може да е мангал. Не може да. Що да не може? Добре. И продължаваме. Цвете. 8 такива. Там имаше зайци. Ние вече имаме ядене. Достатъчно ядене. Трябва ни кремък, за да... Тук трябва да има кремък. Айде, моля, скажи, че има кремък. Бегай, златна чекина. Да, и сега трябва да направя фаер, нямам... Това не може. Нямам кирка, трябва да се направим хубав огън. Да. Така. Направихме си трешка, дами и господа, която ще ни помогне да ви поудеем. Така. Ето кремък. Ау! Трябва ми още един. Добре, ще вземем боровинките. Там има камъни. Ще си ги вземем. Може да има и кремък. Не, има кремък само в тези гори. Поне само там съм срещал. И гледай тук. Да не стане такова, че почвам да поудявам. Не да поудявам, да не стане тъмно, че умирам. Така. Говори да ти го за какво ширнеш. Ето кремък. Има! Моркови. Да. И мисля некъде там в пустинята да ние, защото има най-много дупки на тези зайците. Той тук има. Има Една.
Тук ще сме някъде. Тук, бе, тук. До дупката. Да, чакай само да си направим. Млати. Оха. После вечерта ще почна да обяснявам. Са не, вечер са заляза слънцето. Ога не мога да се направя. Трябва ми още 6. Какво? Камък. Крепък. И какво стане? Моля да го взема? Взех го, добре. Бързо! Копай! Да не стане тъмно, че умираме. Още малко. Ти остава. Добре. Най-сетне. Не тук, бе. Ето тук. Тук. Ето тук точно. Даже имаш и трева. Тук ще ви ойда. Давай, слагай бързо. Слагай. Не такъв! И дами и господа, запалихме си огън. Иха. Ще вземи този камък и ще нацепим малко дърва. Вземи си и пръчки. Да, и пръчки. Добре, и сега започваме да обясняваме. Значи казах, че един ден ще е един клип. Така, значи това е мозъкът. Сега е на 193%, макс е 200, доколкото знам. Ако спадне, нали, до 0, поудявате и директно си умирате. Ако по-мъничко някъде до средата почват да ви се превиждат разни работи и такива почват най-различни, обаче вече ние си направихме такова защитно от цветя и няма да поудеем. Така, ето така готвите, може да сготвите и заешкото. Така, по-нататък другия ден ще идем за злато, за да си направим машина, с която ще правим честове и най-различни такива работи. Още какво да обясним? Да, ето това е стомахът ви, с който те като се намалее, почват да ви намаляват и здравето. Здравето е макс 150, вие виждате, че е 150 здравето и се храните като ядете моркови и такива работи. Така. Денят си върши, така че ще се видим в следващия епизод на Don't Starve с Kino 29 и Слад. Довиждане, кажи ти довиждане. Довиждане, чао.